И здравейте хора, в днескашното видео ще играем Roblox, както винаги. Тази седмица ще играем Roblox, другата ще играем може би Minecraft. Така че не пропускайте, абонирайте се за канала с камбанката, ударете мощно лайк бутона и нека станем 10 лайка. Нека да имаме 10 лайка, хора. Ще играем вчерашната игра, да си дигнем мускулите и гърдите. Щех да кажа друга дума, но този клип отива за YouTube. Не отива за... Не е за това. Не е за Twitch. Аз па за Twitch. Не е за Discord. Това клипче отива за YouTube. Хора, мисля да правя 60 кг. Оп! Така. Скачаме малко да починем. Това е скучно. Така хора, тук дигаме 7 без. Да, 96 кг. Да, не сте. Ако гледате това видео, това означава, че сте видели и банера. Банера на канала фактически това иконката. Там има Car Mechanic Simulator. Да, ще има и клипове на Car Mechanic Simulator. Ще има на всичко. Само се подгответе. Така. Вижте ме какъв съм. Не съм играл от вчера. Откакто снимах първото си видео в този канал, откакто го качих. Това ми е второто видео. Първото видео, сега ще ви кажа точно първото видео колко лайка е събрало. Така, ето първото видео, Roblox с приятели, който не го е гледал. Нека да го гледа. Така, пускаме го. Както и да се нарича така. Така. Той има 5 лайка. Този клип нека да го направим двойно повече, да станат 10 лайка. 10. И другото видео следва влог. Може би още днес ще бъде влог. Това не е за пред камера. Нищо. Трябва да ви е изкефил първото видео. Така че... Така. Нека да стигнем 40 кг. Така, нека малко да позчакаме и да стигнем тежестта на 60 кг. Готови ли са? 60 кг. Да опитаме ли с 80? Малко.
Не. Така. Не, без това. Ще си вземем едно чипсче. 5, 6 даже. О, с това всичко го ям. Така, хора, имаме вече много повече сила. Много ядохме сега. И сега вижте колко отскачам. Уи, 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 уи. Но. Хора, няма да ходим сега на училище. Да ги научим какво са мускули. Защото сега ще тренираме с 80 кг на това. Малко да заредим, за да имаме две повторения. Така. Оп. Трябва ми още едно боди, за да мога да идва. 100 килограма! Хайде! Нека да правим тук. Без смисъл. Хора, такива бяха, такъв бях аз в началото, като този дебелак. А сега гледайте какъв съм. Сега ще дойдем ето тук да се опитаме с 120. Така, хора, опитваме с 98 кг, даже с 100 ще се опитаме. Yes! Така. Оп. Ще ме късам няк. Кам, брат. Брат, гледай как се прави.
Така хора, нека да видим колко време стана клипа. Стана 10 минути. Хора, ще трябва да приключваме тук, поради причината, че гледах YouTube туториали и пробвах с едно много дълго видео, 50 и колко беше там, 57 минути. И не стана да се качи, затова тук спирам клипа. Припомнете си от началото. Лайк, subscribe, 10 лайка да стигнем. И ако сте нови, абонирайте се и с камбанката. Чао, чао и до утре!